Канала ми е създаден, за да ви помогне да се информирате и да подобрявате качеството на живота си. Днес ще говорим за една тема, която вълнува много мъже, но често остава премълчавана. Как да се справим с проблема на преждевременната еякулация. През следващите минути ще научите какво представлява това състояние, кои са най-честите причини за появата му и какви практически техники и подходи съществуват за неговото преодоляване. Независимо дали се сблъсквате с това предизвикателство лично или търсите информация, за да подкрепите своя партньор, тук ще намерите ценни съвети и насоки. Преждевременната еякулация е една от най-честите форми на сексуална дисфункция при мъжете, като засяга хора във всяка възрастова група. Обикновено под преждевременна еякулация се разбира изхвърляне на семена течност по-рано, отколкото иска и самият мъж и неговият партньор, често още преди или непосредствено след проникването. В резултат на това, сексуалното преживяване може да бъде незадоволително и за двамата партньори. Причините за появата на този проблем могат да бъдат много и различни. От психологически фактори като тревожност, стрес, ниско самочувствие или силно възбуждане, до физиологични особености като хормонален дисбаланс или повишена чувствителност в областта на пениса. Важно е да се подчертае, че това е разпространено състояние, което може да бъде подобрено с воля, информираност и правилен подход. Първата стъпка към решаването на проблема е осъзнаването и приемането му. Не е необходимо да се срамувате или да се изолирате емоционално. Обратното, споделете вашите чувства и преживявания с партньора си. Откритата и подкрепяща комуникация често води до по-силна връзка и намаляване на психологическото напрежение. Сега ще ви представя няколко доказани техники и упражнения, които могат постепенно да ви помогнат да овладеете еякулацията и да удължите сексуалния акт. Едно от най-простите и ефективни упражнения е така наречената техника стоп-старт. При нея по време на мастурбация или сексуален контакт, вие или партньорът спирате стимулацията, когато почувствате, че еякулацията наближава. Изчаквате усещането за неотложност да отшуми, след което отново продължавате. С времето можете да контролирате по-добре момента на изхвърляне. Друга полезна техника е стискането на пениса. В момент, когато усещате, че еякулацията ще настъпи, леко притиснете основата на пениса за няколко секунди. Това намалява възбудата и ви дава време да се отпуснете. Пелвикалните упражнения, упражненията на Кегел, също могат да бъдат от голяма полза. Тренировката на мускулите на тазовото дъно ви помага да укрепите контрола върху еякулацията и да повишите цялостната сексуална функция. За да ги изпълнявате, стегнете мускулите, които използвате, за да спрете уринирането, задръжте за няколко секунди и отпуснете. Повтаряйте 10 пъти по няколко серии на ден. Използването на презерватив може да намали чувствителността и да ви даде повече време по време на секс. Съществуват и специални анестетични гелове и спрейове с леко обезболяващо действие, които се прилагат локално и могат да подпомогнат задържането. И не на последно място, понякога преждевременната еякулация е временно явление, свързано с стрес, промени в рутината или преумора. Здравословният начин на живот, редовен сън, балансирано хранене, физическа активност и избягване на прекомерна употреба на алкохол и цигари също играе важна роля. Не се колебайте да потърсите помощ от специалист, ако самостоятелните опити не дават резултат. Сексуалният терапевт или уролог ще ви насочи към правилно решение, индивидуално според вашите нужди. Благодаря, че гледахте и се надявам информацията да ви е полезна. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите по-долу. Не забравяйте да се абонирате за още полезни съвети и до нови срещи.